Здравейте, аз съм Ния и ще ви представя Черничка на Емилиан Станев, автор на книгата Емилиан Станев. Емилиан Станев е роден във Велико Търново, учи от началото в родния си град, а после в Елена, където завършва гимназия. Следва известно време в художествената академия, а след това в Свободния университет. През 1944 година по свободно желание става ловен надзидател в Еленския Балкан. Той е известен като един от най-запалените български писатели и познава отблизо своите диви герои. Автор е на най-хубавите български детски книги за живота в природата. През Води и гори 1943 година, Лакомото мъжче 1944 година, Повест за една гора 1948 година и Черничка 1950 година и много други. Книга Черничка. Преди да прочета тази книга си мислих, че тя е една от най-обикновена книжка, но като почнах да я чета, прочетох това. Старата лисица седеше всички движения на своето 5-месечно лисиче и се преструваше, че спи. След като го прочетох, си мислих, че цялата книга се разказва за едно малко лисиче и неговия живот. Да, за това се разказваше на него в цялата книга. Продължение на книгата. Лисичето стоеше на пътечка, как лекнал на задницата си. Очите му кадифено черни и твърде големи за неговата малка глава, изправиха от време на време да слушат крясъците на сойките долу в дъбовата гора. То стоеше там от обяд, когато слънцето огряваше цялото селище, то лягаше, то ставаше, изплезваше езичето си и пъхтеше като кученце, загубило господаря си. Лисицата продължава да лежи съвсем равнодушна към това. Очите й бяха затворени, но през черните цепнати прозираха жълто-зелените зеници. Слънчев лъч, промъкнал се между скалите, огряваше белия й корем. До преди няколко дни тя беше майка на 5 лисичета, които сега скитаха из прохода, прогонени от нея. Само това не искаше да се махне, макар да беше му дава да разбере, че неговото присъствие е дразни. Майчинските инстинкти я напускаха. Опадналото и тяло започваше да пласте и лятната козина се скубеше. Зимната растеше буйно, а отънявата и опашка се покриваше с нови сиво-жълтеникави косми. Искате ли още? Ако искате, моя съвет е да я прочетете, ако искате и ако не сте я прочели. Книгата е уникална, според мен.